фреските на Джорджо Вазари в Палацо Векио в Флоренция. Mm-hmm. Там, където може би се крие битката на знамето на Леонардо да Винчи. Сега, историята за зеленото знаме, на което пише Черка Трова, търси и ще намериш, цитат от Библията, е, нали, красивата донатка към тази история, но, нали, предполага се, че Джорджо Вазари е, нали, първо човека, който, освен че е, може би, най-добрият познавач на времето си на творчеството на Леонардо да Винчи, той го боготвори и след като Леонардо наистина, според регистрите на синьорията, защото за тази същата стена са били наети Микеланджело и Леонардо. Това трябвало да бъде битката на титаните. Да. Но те всъщност не са приели дуела. Леонардо е започнал, но не е довършил.